Здравейте хора, аз съм Емервок и сега ще снимам клипа, който ще човек от вас ще спечели томболата за фикс. И така че, победителят за томболата на фикса е Феникс S3 Димитров. Това му е скайпа, нали? Сега да видим дали се е субскайнал за мен. Ето, субскайнете channel MROG.BG. Браво, Феникс, нали, S3 Димитров. Ник Посхимен, нали? Скупе Нинджа Нив, добре. Благодаря ти, нали, че си субхайнал за мене. Честито, че си спечелил и също благодаря на останалите играчи, които са се субхайнали за мене, но не са спечелили томболата, но изчакайте преди да се отскайдете за мен. Спокойно. Ако стана нали, с 50 абоната, ще правя нова томбола за VIP. Ранка VIP. Да, точно него им предвид. Така че, останете да гледате клиповете, забавлявайте се с мен. Нали, като гледате клиповете ми, разподайте моя канал, за да има други хора да се убедят така по-бързо да стане томболата и довиждане. Други няма сърдити хора и такива типове. Ще си видим в следващия клип. Бъбъ.